Здравейте хора от YouTube. Сега ще снимам клипче на GTA San Andreas Multiplayer. Сега тук се избираме един герой. И аз избирам то обикновено винаги. И пише така. Та наклонена God, защото ще умра. Педерас ли, какво страната да я путката, педерас. Да я путката мачинска, майка бе, да. И тук ще ви покажа... Не, така. Еледжи. Е, тук сега ще дрестим с еледжито. Това ще е към една минута някъде, толкова. Че не, ако иска да ме застреля. Щупихме БМВ-то. Но така. Накрая ще ви покажа как се тунингова БМВ-то. Ето тук са така. Тук ще ви покажа. Тоне. И си избирате команда. Тоне. Ево педераса и това беше от мен и